През септември 2000 година световните лидери на 189 страни членки на организацията на Обединените нации приеха декларация за хилядолетието, с което се ангажираха да положат глобални промени в целите на хилядолетието, като са определени 8 основни цели: преодоляване на крайната бедност и глада, постигането на начално образование за всички, намаляване на детската смъртност, подобряване на здравословно състояние на майките, насърчаване на равенство между жените и мъжете, борба с болестите на хилядолетието, ХИВ, СПИН, малария, осигуряване на устойчива околна среда и създаване на глобално партньорство за развитие. България също участва в тази организация.